Здравейте хора, аз съм Голъв Геймър и днес ще играя Майнкрафт. Ето тук може да видите другите игри. Ако някоя ви харесва, мога и да я играя. Мисля да снимам на ето тази интересна игра Serious Sam, но сега ще играя Майнкрафт. 1.8 не знам какво да ви кажа. Първи епизод почвам. Пускай. Хайде, почвай. Хайде, почвай. Хайде, почвай. Ето. Съжалявам, ако някой може да направи сървър, може да играя. Може да играе с мултиплеер. Аз мога да играя мултиплеер, но просто няма с кой. Да ви кажа, нека да стане 8 и ще ви намеря с кой играе. Да ви кажа. Плюс това... Ето това са сървърите, в които ще играем най-възможно. Може и да ги сменим. Някоя от тея ще играем 100%. Сигурен съм. Но сега това е Майнкрафт, така че почваме. Майнкрафт. Още настройки, без команди, тук да не знаете какво. Ници включени, бонус съндък включен. Готово. Чакай малко. Включен, да ме пусне на 0.0.0.0. Ето това ще пишете, за да имате по-хубави настройки на света и чакаме сега да се създаде. Доста бавничко е, като виждате. Но ще почакаме сега. Какво да правим? Айде бе. Уау. Ще спра клипа за малко, докато даде света. И ще се върна като даде всичко. Тук съм. Не знам, нещо се бъгна. Чакайте малко, че нещо се бъгна. Да ви кажа само. Яло ческа. Малко ще се бъгва. Доста ми е бъглив компа, когато снимам особено. Да ви кажа. Затова може малко и да цепа. Но ще се чудя къде да живея. Може да тръгна да търся вилич. И там да живея, но ще видим. Където ме пусне. Където ми е хубаво да живея. Да ви кажа, в тази вода не ми се живее. Новия камък. Мога ли да ми каже с този камък, освен красота, за какво се използва? Ще ви покажа настройките на Майнкрафт. Тъкам докато се оправя всичко. Видимо сте. Бързо трябва да ви е. Поне на 2 ще го включа, за да ми лаги. Максимални кадри, неограничен. Ето ви настройките. Сега не би трябвало да ми лаги толкова. Лаги си още, но това е само, защото съм тук ще направил сървър. Това сървър пас. Играта току-що съм започнал с нов свят, така че ще полаги. И да ми си извиня. Ето ме.
Може в самата програма да ми лаги като снимам. Но това си е друг проблем. Бате, много те да. Да, извинете хора, че брат ми е тук, но дразни ме постоянно. Казах му да седи оттатък, но той хайде ще ме гледа. Еми, явно е, че няма да намерим къде да живея. Искам поне да излеза от тъпо нещо. Некой да ми каже пазителите какво пазят. Чудя се, някакви пазители. Те са пазители какво пазят. Охо, зомбис. Зомбис. Зомби. Зомбис. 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 Охо. Мирай, така. Хода да ви кажа бъдем тук. Не искам, вижте на колко сърца съм, трябва да хапна нещо. Не искам пак да ми дадат тези зомбита. Ето да пия. Уоу, това е готино. Ама не ми се живее тук да ви кажа. Готино е, но не. Сега да толкова много стъкла, да правя покриви и с това не ми се занимава. Някое хубаво местенце, виличи най-добре с готови къщички, там да си ги обработим. Аз така мисля, че ми е най-хубаво. Удобно. Толкова не ми се строи толкова много, аз не строя. Ще видим, да? Това е. Все пак нищо не се знае какво ще направя, ако трябва ще строя. О, ще внимавам вече. Едно сърце. Вау. Вау. Чуда се. Къща под... нещо... къща под готино място, не, благодаря. Но тази гора дали ще спре? Хора... Ще снимам и с други хора като Фрапсито, Фрапсон Геймера и такива. Все приятели с тях ще снимам горе-долу. Много добре приятели са. Макар че Фрапсито понекога ми изостава и не иска да снимам. Ще го видим. На 8-ми. Дали ще иска. На 8-ми да ви кажа качвам първи епизод. А после как ще качвам, не знам, но вие просто да знаете, че аз ще ги кача. Към 8 ще са готови. Охо, да мисля да се върна, когато намеря готино място. Гледайте хора, правя бункер от крипа. Ще ме нападне скоро. Яй, виж нещо. Много съм зле. Къде се нямаш сърце? На половин сърце съм. Нямам храна. Идва един крипър към мен. На мен е гант, който се кефа. Но има крипър. Още не ме е видял, но скоро ще ме види. Няма ябълки, няма нищо. Нека стане ден и ще тръгна да търся разни неща. Дайте малко грам да взема първо, че това ми е готино. Не знам, готино е за къща. Такова. И още нещо, ти получиш ти водата и то... На тебе ти казах да мълчиш. На тебе ти казах да мълчиш. Без това... Извинете го, трябваше да мълчи, но... Отвори на макс направо. Остичката! Ти се научи да говориш и тогава ще ти дам ти да снимаш клип. Може да сте ме виждали в други профили съм играл. Примерно в готиния пришелец. Това е ми стария профил. Вече ще си направя нов Голов Геймера.